Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще разпаковаме заедно коледния календар на Alverde с натурална козметика. Календара съм си го закупила от немския ДМ и съм си го доставила от България чрез транспортната фирма GGBG. Цената на календара е 39 лева и опаковката тази година е много коледна и специално на мен много ми харесва. Ако ви харесва такъв вид видеа, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да натиснете лайк бутона. И така, нека започваме! Тук интересното, че имаме нещо като дръжка, за да удържим календара като чантичка. И сега трябва да го отворим. Тук са и продуктите. Не гледайте, да не гледам и аз, за да може да бъде изненада. Успяхме! Изглежда невероятно календара. Много, много се вълнувам. Ето го ден номер едно. Нека видим какво се крие. Тук имаме интензивен крем за ръце с Bio Shea Butter с масло от шия. Нека видим как мирише. Интересно. И мога да кажа, че и коледен аромат, да. Харесва ми. Мирише по-силно. Обикновено шията не мирише на нищо и е учудващо, че аромата е силен. Имаме 20 мл и само да кажа, че опаковката е 50% рециклируема. Много хубаво. И продукта е виган. Ден номер 2. Тук имаме крем душ гел 50 мл с аромат на бадем, мандел ол. Вече аз знам и немски, какво да ви кажа. Толкова години, миналата и по-миналата година не спаковах календара на Alverde. И като цяло на Балея, защото всичко е на немски. Аромата не е впечатляващ, мирише на чисто, но не усещам бадема. Да, мога да кажа, че отново наподобява този аромат с шия. Не знам, нищо общо нямат, но... Ден номер 3. Та-та! Да, имаме нещо за коса. Маска за коса с бадемово масло, а също с арганово масло. Това ще е много хидратиращо. Както виждате, моята коса е къдрава и постоянно е необходимо да използвам кремове, балсами, маски за коса. Какво ли не съм пробвала? Пише, че се оставя за 5-10 минути и след това се отстранява 20 мл. Перфектно. Ден номер 4. Какво е това? Софт крем с масло от Macadamia. Софт крем, това е крем за тяло. Най-вероятно. Това мирише много готино. Да, това ми харесва. О, да, много, много коледен аромат. На мен това мирише на бадем и не знам защо пише, че е Macadamia. Да, много коледен аромат. Мирише ми на ядки, на коледен мирише. Да, това ми харесва и ще го използвам с голямо удоволствие. Продължаваме с ден номер 5. Ето го тук. Та-та! Вече ще ми е нужна помощ от транслейта, защото не разбирам какво пише тук. Пише Рейнзингум Балсам. Някакъв балсам. Нека видим какво точно е. Тук имаме почистваш балсам с алоэ вера. Интересно, не съм виждала нещо подобно от Балея. Миналата година мисля, че нямахме такъв продукт. Мирише на лимон. Въобще не мога да оцеля ароматите тази година на алоэ вера. На мен ми мирише на лимон, да, вярно. Да, на лимон. Не знам какво става, хора, но важното е, че имаме почистващо средство за лицето с алоэ вера, 20 мл, виган продукт. Малки са опаковките, нека не се лъжим. И тази година нещо не са много хубави опаковките. Не знам, червените са по-хубави, отколкото сините. Не напомня синьото за коледа. Но, дизайна им. Ден номер 6. Та-да! Спулюнг!
Тук имаме балсам за коса с био шиа батер, 50 мл виган, отново нещо за коса. Интересно, колко балсама и кремове ще имаме? В календара на Балея имахме много и нямаше нито един аксесуар. Много странно. Не беше много интересно. Нека видим този календар, дали ще бъде нещо по-интересно. Миналата година мисля, че имаха спирала. Надявам се да има и продукти от декоративната козметика и не само продукти от бялата козметика. С ден номер 7, ето го тук! Та-та! Крем душче! Тук имаме крем душ гел с био какао! Вау! И опаковката е готина тук с една чаша пълна с топло кафе и кафе. Аз за кафе мисля, може би е какао. Но това е 50 мл, отново виган продукт. Няма да го повтарям. Добре, стига, няма да го повтарям, Жоксана, че е виган продукт. Те го разбраха. Това много ми харесва. Мирише ми на какао, но също така му мирише на кокос. Как така? Тази година не мога да оцеля нито един аромат. Мирише много хубаво. Това остава за мен. Искам веднага да влезна в банята и да се изкъпя с този душ гел. Много годино мирише. Ден номер 8. Та-та! Тук имаме шампу Winter Pledge. Това е шампуан за коса с шия батер отново. Колко шия батер? Много! Тази година навсякъде е шията. 50 мл е продукта и нека видим как мирише. Няма почти никакъв аромат. Мале, вижте какво направих. Отивам да се измия веднага. Не мирише на нещо интересно, нито е коледен аромат. Продължаваме с ден номер 9, нещо малко. Та-та! О, да! Това вече е много готино. Имаме балсам за устни на марката Alverde. Не сме имали предишни години. Нека видим как мирише. Не, не мирише на нищо. Аромата е много слаб и сега видях, че пише, че е с макадамия, с биомакадамия. Какво да ви кажа? Трябва да го използвам, за да видя дали ще мирише на нещо. Но радвам се поне, че имаме някакъв различен продукт и не само балсам, шампуан, душ гел. Продължваме с ден номер 10. Та-та! Нещо за коса отново. Тук имаме балсам за коса за цъфтящи краища с био авокадо. Аромат е различен. Имаме доста аромати тази година. Макадемия, шия, имахме и какао, сега имаме и с авокадо. Интересно, хубаво е това. И нека го помиришем, да видим дали мирише на авокадо или ще кажа, че е някакъв друг аромат. Аз ще си измисля. Не мирише така авокадото. Знаем, че авокадото не мирише толкова силно, дори няма и аромат. Мирише ми на сладко. Какво да ви кажа? Маска за коса е. Перфектна ще бъдете, като ще хидратира, но сега за аромата не мирише на авокадо. Ден номер 11. Та-та! Тук имаме пяна за вана с аромат на оранж, с аромат на портокал, съжалявам, че говоря на английски. Опаковката е много готина, защото има и портокал и отново чаша с кафе, какао, каквото искате вие. И е 20 мл и Аделина много ще се зарадва. Слава ми постоянно някакви неща в банята или bath bombs или пяна за вана и много се забавлява, харесва и иска да влиза в банята всяка вечер. Ден номер 12. Та-та! Тук имаме душ гел с аромат на портокал и сега ще можем да го помиришем. 50 мл и нека... Да, мирише на портокал. Аз съм споменала и в предишни видеа, че не харесвам аромата на портокал и не ми харесва, но това вече наистина мирише като портокал, не е някакъв друг аромат, мирише много силно на портокал.
И ако ви харесва аромата на Португал, най-вероятно ще се влюбите с ден 12. 12. Ден номер 12. Продължаваме с ден номер 13. Ето го тук. Та-та! Отново нещо за ръце. Тук имаме крем за ръце с био ванилия. В ден номер 1 имахме за интензивно... с hand cream, intensive hand cream, за интензивна грижа за ръцете. Този е с ванилия, само пише. По-малка опаковка е. Не, същата опаковка, 20 мл. Роксана, какво говориш? Нека видим и аромата, как ще мирише ванилията. В календара на Балея тази година много се изложиха с ароматите и не ми харесаха много на мен, специално. Не знам, ако ви харесаха на вас, пишете ми под коментар. И тази година мисля, че Ало Верде са по-добре с ароматите в сравнение с Балея. Не мирише много интересно ванилията. То ванилия, какво не мирише, колко силно, но... Много слаба работа. Не. Не ми харесва. Ден номер 14. Та-та! Тук имаме душ гел с аромат на Bio Zimt, което означава канела, синамон. И е 50 мл. Нека видим дали мирише на Коледа, защото знаем, че канелата е много коледен аромат. Не усещам нищо. Не, хора. Не ми мирише на канела. Хубав е аромата, но определено не мирише на канела. Какво им става тази година с ароматите? Ще го използваме, нали, няма как, но не мирише на канела. Защо пиши, че има канела, като не мирише на канела? Каква е тази работа? Ден номер 15. Ето го тук. Та-та! Тук имаме body lotion с глитер, с блестящи частици, които са златисти. Това пише върху опаковката, не ме гледайте така. 50 мл е продукта и нека видим как е върху кожата. Да, блестя! Да, много хубаво. Харесва ми, че имаме частици и ще блестим. Да. Аромат е хубав. Да, това вече е коледен аромат. Не знам, не пише какъв аромат е, но ми хареса аромата на този body lotion. Мирише интересно и ми харесва, че имаме глитер, блестящи частици и да, ще блестим Коледа. Ден номер 16. Та-та! Тук имаме балсам за ръце, а също така и за ногти с арганово масло. Каква е разликата за ногти, за ръце? Да. Това ми мирише на Коледа. Арган ойл. Аромата е хубав, но не знам защо тази година ароматите са много така странни. Хубав е аромата, но не мога да определя какво точно е. Не мирише на арганово масло. Предишните продукти с арганово масло не миришаха по този начин. Странно. Както ви казах, 20 мл, но ми станаха много кремчетата, балсамите. Надявам се да има нещо различно следващите дни. Ден номер 17. Та-та! Отново! Мислех, че е душ гел отново и щях да се изнервя, но не е душ гел. Тук имаме душ крем пилинг. Имаме пилинг за баня, за тяло, с аромат на ванилия. Нека видим частиците. Да, има частици, ще е готино. 20 мл обаче е малък продукт, няма да можем да го използваме много. Най-вероятно за 1-2 пъти, най-много, ако искате да си ексфолирате тялото. Да, можеха да сложат по-голяма опаковка, това ме забележката. Започвам да се изнервям. Продължаваме с ден номер 18. Тук имаме нещо за крака, пус крем, което означава крем за крака с аромат на
Оранж на портокал. Ако ви харесва портокала, ще сте много щастливи, защото, както ви казах, аромата на портокал е силен. Да. Мирише доста силно на портокал. Ще е готин за някой друг, освен мен. Продължаваме с ден номер 19. Къде си? Та-та! Тук имаме крем за ръце за 24 часа хидратация с Bio Camille, което най-вероятно е лайка. Знаете, че лайката помага много на чувствителната кожа. Имам един любим продукт от марката The Body Shop за премахване на грим. Чудесен е, но нека не говоря за други продукти. Имаме 20 мл и, както ви казах, е крем за лице. Ден номер 20. Та-да! Body lotion. Аромата тук е с бадем и е 50 мл. Ще можем да го използваме, поне body lotion-а. Да, аромата е готин, мириши ми не на бадем, на нещо друго, но е готин, коледен аромат е. По-зле от Balea не могат да бъдат Alverde. Харесват ми ароматите тази година повече от календара на Balea. Да, на лимон не мирише. Отново указвам. Ден 21. Та-та! Добре, не съм виждала нещо подобно. Транслейта ми помогна да разбера какво точно е този продукт. Колкото разбрах, е серум за лице с лайка отново, 20 мл, нещо различно, но нямаме нито един аксесуар и имаме много балсами, кремове. Не знам тази година, много скучен календар, но определено този продукт ми харесва, бих го използвала и бих пробвала този серум за лице. Ден 22. Упс! Не, отново имаме душ гел с блестящи частици, но колко душ гелове в този календар? Защо? Какво ще ги правя? Колко пътувания трябва да отида, за да мога да ги използвам всички? 50 мл е и не съм доволна. Ден 23. Та-та! Тук имаме ексфолиант за лице с бадемово масло. Аз не използвам ексфолианта, нали, под формата на частици върху лицето си. Използвам само киселини и най-вероятно този продукт ще го подаря. Стигнахме до ден 24, последната вредичка. Очаквам нещо много готино, надявам се. Не знам на какво да се надявам. Нека видим какво е. Та-та! Какво е това? Още един крем. Тук имаме маска за лице с алоэ вера. За ден 24 сега това, какво да ви кажа, 20 мл виган продукт. Харесват ми маските за лице, даже ги обожавам, но това не е моя проблем, нали, в момента. Проблема ми е, че имам само душ гелове, кремчета и подобни неща. Нямахме... да, ден 24 харесва ми, но... След малко ще ви кажа моето мнение. Това беше всичко в коледния календар на Alverde за 2022 година. Тук са и продуктите и сега е време да ви кажа моето мнение за календара. Както виждате и както разбрахте, ако сте гледали цялото видео, че имахме много подобни продукти. Имахме балсами, душ гелове, кремчета, какво да ви кажа, много подобни продукти, но ми харесва разнообразието на ароматите в този календар. Ако сравним ароматите на този календар на Alverde с ароматите на Balea, предпочитам този календар. Имат много по-хубави аромати тази година. Харесват ми, но не знам защо не сложиха никакви
други продукти нямаме нито един аксесуар, въпреки че аз не съм любител на аксесуарите. Можеха да сложат нещо от декоративната косметика, тъй като тук имаме само кремчета, балсамчета. Много е скучно. Според мен трябва да сложат отново продукти от декоративната косметика в този календар, тъй като е много скучен по този начин. И затова ще оценя този календар тази година с едно, може би, 8 от 10, защото беше скучен, какво да ви кажа. И също така не мисля, че спестяваме толкова голяма сума пари. Ще изпиша на екрана да видим горе-долу колко пари спестяваме, но определено с продукт като спирала или нещо подобно, щеше да спестяваме много повече пари, ако имаше такъв в календара, но нямаше. Нямахме толкова неща за банята тази година, миналата имахме повече. И така, това беше всичко в днешното видео. Надявам се да ви беше интересно и полезно. Ако ви харесва такъв вид видеа, не забравяйте да натиснете лайк бутона и да се абонирате за моя канал. И ние отново ще видим в следващото видео. Чао, чао от мен! Strawberry.